Орехите се запичат в сух тиган, галетата също се запича за кратко в сух съд. Стафидите се накисват в рома, тиквата се намачква с вилица и се разбърква с захарта, канелата, джинджифила и индийското орехче. Олиото се смесва с бурбонската ванилова захар. Корите се мажат с ароматизираното олио и се подрежат на две места, 4, една върху друга. Поръсват се с галета, намазват се с тиквената смес, слагат се част от накълцаните орехи и стафидите и се завиват две рула. По повърхността им се правят прорези, мажат се с олио, поръсват се с орехи и се пекат загрята на 180 градуса фурна до готовност – 15 минути. Охлаждат се, нарязват се и се поднасят по лед и смет.